Днеска ще учиме Дзами да кара. Или аз вас. Замката е изключителен маняк на тема автомобили. Аудита, БМВ-та, Мерцедеси, кара всичко. Затова решихме да тестваме неговите умения, но днес какво да е? Ами с ето тази машина. Тя е 240 коня, от 0 до 100 ги вдига за под 4 секунди и е с брутално окачване. Но за да преценим колко луда глава е Дзами, трябва да го оценим. Ще има две предизвикателства. Първото е скок, да видим колко високо може да скочи, и тайм атак на дадена отсечка, да видим колко най-бързо може да мине. Накрая ще го оценим и ще го сложим в нашата ранглиста, а в края на този сезон ще изправим трите най-луди глави и ще се борят за купата на луди глави. Аз също съм измислил една задача, специално за момчета от луди глави. Там може да снимам за конете, да видим кой ще прескочи най-висок скок. Последният път, в който бях на езда, нямах късмет, защото ми даваха една дърта кобила, която е доста здрава, понеже съм доста тежък и другите коне отказваха да ме качат, така че просто си скачам без кон. Сами на клиповете не изглежда толкова висок, но това копер е 2 метра. Аз съм 1,90 и това е един от малкото хора, до които се чувствам ниско. Но другото е, че на клиповете не изглежда толкова тъп, но на живо е много по-тъп. Аз пък се чувствам много умен, като е около мен. Айде, дай. Чакай да направя малко, аз се пречукам. Бати балерина! Тега да си кон. Колко човек са нужни за облеката има екен? Около 10 тъпи и един умен може. В втората употреба една леличка ги оправя сама всичките. Ако се чуете какво се случва, това е реалната обстановка в България. 3 души работят. И един му звънна телефона прави. Мога да си на майката? Не мога да се обърнеш на предница. По лице. По лице, да. По нос. Това не е хубаво. Не е хич хубаво. Про 40 по 50. А тук някъде имаш някаква тактика малко преди това да пусна гъста. Много важно, ама това искам да го обясня и за хората, които гледат. Винаги, когато подскочи машината и усети, че е въздуха, не задържите гъста додолу. Защото гумите почва да се върти с много голяма скорост и в момента, в който падне, чупи полоска. Но ако карате на 4x4 и виждате вече, че ще се обръщате, задръжте гъста додолу, за да може, когато се приземи машината, предните гуми да издърпат и да не се преобърне. Накараха да подпиша декларация за специално за видеото, ако строша машината, ще трябва да пише. Това е втория ми опит и вече сме на лимита. Повече мисля, че ако продължи да дава газ, ще тръгнем да се обръщаме. Първият път беше неуспешен, обаче ме е страх. Втория път давах му малко повече по негови препоръки, но третия път няма да плащам чисто нова машина. Имаме прекъсвачи във въздуха, чупим полуоски. Ужас! Нашия приятел Дзами се справи отлично с кока. Нямаше никакви страхове, никакви задръжки. Коковете бяха перфектни, така че му давам 9,5 точки. Не знам какво трябва да направи за 10 точки. Колко пари за 10 точки? 100 евра. Ще му дам, каза 10 точки. Добре, момчето получава 11 точки. Парите оправят всичко! Това ми беше най-притесненото занятие, защото тук наистина не знам дали някой е карал УТВ. Една машина, която е горе-долу около тон, като я засилиме с 65-70, това нещо, ако го обърнем по таван, тук ремонтите са от 35-40 хиляди лева нагоре. При едно евентуално обръщане се чупат много неща по машината. Най-малките пластмаски са по 200-300 долара. Стъкла, тук всякакви неща са в хиляди, 3-4 хиляди. Лед бара 600-700 лева. Таклото е 4 хиляди с всякаквите му там добавки. Едно обръщане може да стигне до 10 000 лева без никакви усилия. Време е и за второто предизвикателство, а именно тайм атака. Дзамка, бате, за колко време според тебе ще минеш трасето? За най-бързо. За най-бързо. Дори майче ще бият тебе, брат. Няма шанс. Бият. Аре, Айде. Сега правим тестов рън.
Влюбен или не, имам отстъпка за теб. Влизай на първия линк в описанието. Добре, бе, това нормално ли е според тебе? Гледай какво направи. Така. Луди глави, Ами ти що си изкаства аз съм изтребител, гледай. Сега кой си купи нова каска? А тая я купихме специално за него. Това е отношението им, купиха ми каска, ево да се снимаме и накрая се поломиха, това означава да не те виждам повече, добре? На 9 и 10 май ще има най-големият дрифт фестивал, правен някога в България. Най-лудите луди глави ще бъдат там и ще ви покажат още по-брутални неща. Очакваме ви! Да ми идва за трети път да кара, така че се справя много добре. Усеща машината, усеща тежестта, добре взима завоите. Раз, два, три, старт! За финал Зами завършва с 18 точки от 20. Не, може би. Само аз да 19. да кажа финала. 9,5 плюс 9,5, 19. Той затова кара УТВ, защото не мога да смята. Да, Аз ще следа обаче другите ви гости и там точките как стават. на края на сезона събираме тримата най-луди, ще видим кой е най-лудата глава в България. Понеже аз съм гостенин, ето тук горе цъкайте за да гледате предишното видео, защото си заслужава.